Така, добро утро. Ако някой не е забелязал, Асен върна сладката, за да не е толкова зрителите. Ами, опитах се да си хапна, обаче тук... Цензура ти беше наложен. Това е, не е цензура, това е домашно насилие. Е, не е чак домашно насилие. Спират ни хора на улицата. Да. Защо госпожа му давате да яде в ефир и аз се червя там вместо добре, нея? Добре, ето, оставих ето. Сладката, няма да ям. Да, Динко, като почне да говори и ти може да и тогава тайничко хоп-хоп да. Съвсем спокойно. Добро утро, като те покажат в добър, в близък план, хоп, аз ще си открадна една сладка. Искаш ли да обявиш книгата ни, понеже ние забравихме? Ето я, печатна грешка, ето. Къде? Къде да я? Къде съм? Ето. Така, почти го цели. Добре, да, то не е много лесно. Добре, аз ще да, лайк на е... страницата. Да. Не се притеснявай, аз ще обявя после. Днеска ще си говорим за буквите и надписите в модата. Така, как се връщат отново те, как ме погледна толкова скептично, почти ми стана неудобно. Доколкото преди време хората са... Гледа, ами тя е интересна тема. Гледай, а се целен надписан. Да, ето. Не разбирате за какво хората. Но не съм се зачитал много. Съветвам ви и вас много да не се зачитате. Ето, да. Да. Okay. Ето, това е сувенир. Тук имаш някакви интерпретации на всички значения на лудостта на италиански. Въобще ли не, да. Аз мислях, че нещо са ми подготвили за 24 май, понимаете. А то е изненада с друго. Да, друго значение. Ами, буквите е интересно как се появяват още много назад във времето, като преди векове хората са инвестирали в собствените си букви, в собствените си имена, носили са семейните гербове, с абревиатури, на които са имали някакво значение, с определени символи. Докато нещата така се променят, че модните тенденции в момента налагат да се плаща за марки, които са с символи и с букви. Тоест, буквата вече е символ на е статус символ, не е социална принадлежност, не е така една на класа. Проста буква, да, кажеш, да, не е проста буква, не е моето име, аз съм от еди кой си рота е, а аз имам еди каква си чанта. Или имам еди каква си чанта, която е по поръчка и е напечатана точно с моите инициали. Да. Така повече хора могат да си сложат букви, иначе много тесен кръг си слагат буквите, нали? Така е, да, съвсем по този начин се получава. Демократизация значи. До известна степен, да, и снобария, снобизъм, да, и до друга степен. А пък в същото време надписите вече дават и едно друго значение в този много глобален свят, в който всички носим всякакви имена, надписи, купуваме си сувенири, купуваме си колета с различни послания и така нататък. Ти можеш и да кажеш кой си с тези букви. Също стана отново много модерно хората, освен обикновените символи, които татуират, да си татуират и думи на различни езици, най-вече напоследък собствените си езици. Но е много важно, когато се правят татуировки, например, с иероглифи и така нататък, да се знае точното значение, тъй като не един и двама души са откривали, че носят съвсем друго нещо, да е послание от това, което първоначално са искали. Така че думите и буквите, които навлизат и по този начин в кожата като мода, като средство за израз и така нататък, там вече съвсем внимателно трябва да се подхожда. Мерси, ще почна да се изразявам и аз по този начин. Ще сложа гердан с послание. Много право да се напишем. И ще чета какво пише вече по тишъртите, които нося, за да не стават грешни.